специално на обичната, не само от, от мен. Оказва се, че и другия обичат. Аз много ревнувам за което. Моята любима как, ама толкова да ми е жива и здрава и сега така да се обичаме, тя да обича другите тайно от мен, защото аз не че ревнувам и ще скоча да се бия, ще издера очите на не знам кой, който това е най-прекрасната жена на света. Пожелавам ми много още да бъде се така прекрасна и предлагам в Народното събрание днешния ден да бъде обявен деня на Стоянка Мтафова. Това е най-прекрасният ден, деня на радостта, на веселието, на истинската обич и любов.